Здравейте, мили мои! На вечерието сме на най-българския празник. На вечерието сме на празника на българската писменост и на българската азбука. И нека да поговорим за театър. Знаете ли защо? Защото театър е празник и среща на всички изкуства. На живопис, на музика, на движение, на светлина, разбира се, последните години и на кино. И тогава, в тази световна къща, наречена театър, се случва магията. Магията е ние да съпреживеем най-голямото тайнство, най-висшата любов и да се случи чудото. Театъра може би е най-демократичната форма на общуване. Театъра има и една друга функция – да възпитава, да прави нашата естетика много сензитивна, много обострена, да търсим театъра във всяко едно наше действие, да съпреживеем тази огромна художествена лъжа, която по някакъв начин ни обединява и ни прави много щастливи. Разбира се, ще говорим за кино. Другата огромна световна магия, ще има много музика. Знаете ли, най-важното е да бъдем заедно и да се обичаме повече. Какво ни пречи да го направим? Вижте кой е първият ми гост. Андрей Калудов е български режисьор, драматург и педагог. Роден е на 19 юни 1947 година. Завършва режисура в Витис Кръстю Сарафов в класа на професор Филип Филипов. В репертуара му присъстват не само съвременни, но и класически пиеси на български и чуждестранни драматурзи. Поставя на множество театрални сцени в цяла България. Негови спектакли са показвани на фестивали във Франция. Режисирал е български пиеси в Москва и Батуми. Почти две десетилетия Андрей Калудов преподава актьорско майсторство и режисура в НАТВИС. Номиниран е за Аскер за съвременна българска драматургия през 2014 за криминалната комедия «Влизай без да чукаш» в съавторство с Андрей Филипов и през 2017 за комедията «Бихте ли слезли от жена ми?». В момента репетира «Валят пари» на френския драматург Себастиан Тиери. Самия Андрей Калудов. Самия, много се радвам, заповядай. И тук не си идвал. В лятната ми къща. Много артистично. Да те прегърна. Драго, заповядай. Много багаж, много подаръци. Ами, сериозно нещо. Сериозно, нали? Разбира се. Заповядай. А гледам, че и... Пак звънят, но сядай. Да. Така. Тук ще ти бъде ли удобно? Тук най. Най-вида. Ти си като такъв, тези емисарите, дето ходят с една верига. Сядай. Да. Ами, носят почтата дипломатическа. Към българския театър сериозно. Сериозно? Да. Да. Първо вино, брат. Да, с удоволствие. Точно бяло пия. Прекрасно. Обаче имам изненада за тебе, защото това е едно боле. С плодове. Още по-добре. И на всичките си гости казвам, че аз съм го правил този кекс. Ти си толкова голям режисьор, че аз не мога да ти излъжа, колкото и брилянтен актьор да съм. Така че тази е една ябълчица, но това не е на раздора. Това е ябълката на синхрона. Ами, благодаря за поканата. Но за мен е чест, че такъв голям творец ми е на гости. Познаваме се много години. И винаги си задавам този въпрос. Ти създаде театър. И никога не си ми казвал колко... Казвал си ми, че това е голямо щастие, но не си ми казвал колко е голямо това щастие. Защото да създадеш дете едно, да създадеш книга, ти пишеш и книги, и пиеси, и си актьор, и поставяш, и своите пиеси поставяш. Кажи ми, какво е щастието да създадеш театър? Дълги години беше директор на Сълза и смях. Е, да, трябва да призная, че това е върха. Върха на удоволствието да работиш изкуство. Това е от белия лист хартия до аплодисментите на зрителите, всичко това да го създадеш, особено когато още не съществува и театъра. Аз съм създал театър Възраждане.
Това исках да чуя. Да, Театър Възраждане от белия лист хартия наистина. И той, съставянето на трупата, подбора на актьорите, тичането по цяла България, за да видиш кой точно ти трябва. Театъра беше с една особена специфика, литературен театър. Театър, който прави спектаклите си на основата на белетристика, поезия, епистоларна литература. И това много беше приятно. Оттам нататък... Нямаше имейли, имаше писма, брат. Да, слава Богу. На здраве. Айде на здраве, да. Онзи ден, в една наша публична тайна, че ние репетираме заедно, нещо много сериозно, ще говорим и за него, ти ми каза някои основни радикални постулати в това каква е мисията на театъра. И бяха много интересни, много... След толкова години аз пак научих нещо и съм щастлив като дете, че научих още нещо за театър. Да, истината е много, много проста. Тя не е сложна като всички гениални неща, те са прости. На сцената трябва да се качваш само, ако имаш какво да кажеш на хората, седящи в салона. Всичко друго принизява театър. Свежда го до препитание. А когато имаш да кажеш нещо на сцената, тогава си струва да стъпиш на нея. И това най-много важи за режисьора. Той е брънката, на която се държат ключовете. От неговото изкуство зависят всички останали изкуства. И ако той няма какво да каже на зрителя, то една постановка, един бъдещ спектакъл се превръща в мъчение за останалите. Ето, това е и моят принцип. Андре, съгласен ли си с мене? Това, аз съм достигнал до това някакво много особено философско кредо, че думата пенсия за един артист е духовна смърт. Ами, ние стигнахме до същността на нещата. Само чашите прекъсна. Знаеш ли... А ти си ми на гости, ние си говорим. Да ти кажа, понеже ме попита за принципите, аз общувам с хора, които приемат този принцип. И тук съм ти донесъл един подарък. Един подарък, който трябва да призная, че го откъсвам от сърцето си, но го правя с удоволствие, защото те познавам. Освен това, харесвам предаването ви. То е интересно и гледам и хората, които са тук. Ей, те хора, много сте готини, бе! Ей, да, финаци! Но знаеш ли, всъщност два подаръка съм ти приготвил. Това тук е цилиндъра, с който големият български актьор Стойчо Мазгалов изигра последната си роля. Изиграя в пиесата на Енквист «Любовта побеждава всичко». В партньорство с Виолета Гиндева, Иван Танев, Виолета Дюлгерова. Това беше моя постановка. Той беше вече болен, но с такова удоволствие играеш. И аз понечех да му съкратя един монолог. Честно казвам, искаш малко да го облегча. Той каза, не дей, това е смисъла, заради който аз играя тази роля. И това се връзва с това, което току-що ти казах. Че да, той намираше смисъл да играе тази роля. И нека така да остане в теб, ако можеш да го показваш на хората, той да ще, го виждат. Той ще е в интериора на всяко наше предаване. Стойчо Мазгалов беше голям актьор. Изумителен актьор. Може би не знаеш, много близък мой приятел. Това е човека, който още от Вити сме взе в Сълза и смях. О! Ние много снимахме заедно. Да. И той каза, искам да си в този театър. И между нас имаше някаква много особена близост. Той имаше къща в село Кладница, тук да, на 20 км. Ходили сме там. И аз ходих при него, виждах го вече, наистина не беше добре. За мен това е огромна чест. Благодаря ти. Това ще бъде в интериора на всяко едно предаване. Всъщност, тук е акумулирана енергията, вибрациите на един много, много голям български творец, емблематичен. И ако ми разрешиш, аз... Малко ми е малка, ама
Ако ми е мъничка, не, той има по-малка глава. Проблема е в главата. Да, значи аз имам по-голяма глава от него. А той е оригинален цилиндър, впрочем. Оригинален, аз ще цилиндър. Го сложа тук, да го виждат моите да. Приятели. Освен това искам да ти оставя и моите пиеси. Това са преди 10 години издание, което не съдържа всички пиеси, които съм писал, но пък нека да ти остане един спомен. Написал съм ти нещо вътре. Ще го видиш. И това е. Сега, що се отнася до това как се посвещава човек на театъра? Благодаря значи, ти. Да. Прочети, когато имаш време. Аз така като гледам, ти надали имаш много време. Ти рисуваш, и играеш, играя, и продуцираш, снимам. И телевизия, и това. Даже малко взех да ревнувам, да ти кажа. Все пак ти при мен играеш главна роля. Та. Ама ти си ми главен режисьор. Ти не може да без асистенти. Да, ще поставим ни отутре условието да се поразтовариш от другите ангажименти. Нали? Да, нали? Да. Но гледай, има нещо интересно в театъра. И то е, че стъпиш ли веднъж там, няма отърване и няма лек. Няма нещо, което може да те откъсне. Сега ще покажа нещо. Тъжното пък е в това, че е изкуство на мига. Свършва представлението и няма такъв артист. Ето колко артисти си отидаха, големи имена. И сега питам млади актьори, с които работя, казвам, това го правеше еди кой си актьор. И те не гледат, не разбиращо, да, не знаят. Така. Говорим за Кръстю Сарафов, Владо Трендафилов. За по-близки. Константин Кисимов, ето, сега, Чапразов. Сега ще видиш. Сега. Това е, да. Ти като някакъв алхимик търсиш философския камък. Ами виж, аз се чувствам отговорен. Чувствам се отговорен пред тези имена, пред които аз съм се прекланял и които всъщност са ми дали пътя в театъра. А надали някой сега ще знае коя е тази актриса. А тази актриса е една блестяща актриса, която се казва Мила Павлова. Гениална. Мила Павлова има така, бих я нарекал, неповторима. Просто такава оттам нататък стая топлина. На 33, 4, там съвсем някак. Млада. Съвсем млада. Но с такава топлина, театрална актриса, знаеш, просто не си спомням да се е родила. Много беше специфична. И вътре... Само да кажем на нашите приятели, това е 1958 година. Постановката е направена 57 година, а списанието е от 58 година. Наша родина. Да, така. Наша родина. Към артистите едно имаше... Едно ми каза нещо, да. Че... Сега да кажа, че идва другия интересен момент. В постановката на Кръстю Мирски, колко ли ще си спомнят, че има такъв режисьор? Беловласия, свръхинтелигентен професор Кръстю Мирски. Той постави Нора така. На Ипсен. И в драм състава, в който играех аз като дете, дойде един белокос човек, изкараха ни 30 деца на сцената, играхме нещо и той каза, ей това момченце. Андрейч. Да. Той не ми знаеше името, каза, ей това момченце. И сега дебютът ти на 8 това години. Това е дебютът ми на 10 годишна възраст. 10. Ето го. Тук чакай сега, аз съм това с моряшката фанелка. С моряшката фанелка. Да. Преди точно 60 години с Мила Павлова. Значи компанията беше изключителна. Там бяха Стефан Гецов, Андрей Чапразов, Стефан Великов. И така в спомена ми е, аз стоях захласнат и ги гледах как Стефан Гецов и Андрей Чапразов в продължение на един час в коридора с един бастун се упражняваха как се върви с бастун, как се поставя малко отпред ли, как се носи така, па как така, за да могат да влязат в епохата. И това са незабравими неща. На тази генерация, според мен, това твори класиката в българския театър. Според мен е тази генерация, която, за съжаление, театър е ефемерно изкуство. Той се ражда всяка вечер.
Тоест, ако ти повтаряш това, тоест ти го раждаш, раждаш ролята всяка вечер. В киното, като го заснемеш веднъж и като го монтираш, си абсолютно безпомощен, знаеш много добре. Ти освен голям театрал си и кинаджи, не можеш да промениш нищо. Но от киното остава нещо след време. Именно. А от театъра не остава. Дори да е наивно, дори да е леко сантиментално. Освен, че си много-много награждаван български режисьор, номиниран, супер номиниран дори. Имаш награда, първа награда за режисура. Сега, кажи ми, как се стига до това? Тоест, не ти стига в режисурата, в актьорското майсторство да се доизразиш и аз почвам да търся цвят и форма и да тази емоция да я излея по някакъв начин. Ами, диагнозата ти е много точна. Режисьора, който пише, той не е графоман. Той просто пише пиеса, защото друг не я е написал, а той иска да постави точно това. Щом искаш да кажеш нещо, а някой не ти е дал драматургията... А сядаш и си го написваш. Ти сядаш и си го написваш. Бе, лошо, хубаво, обаче е това, което ти искаш да кажеш. Страхово. И това е най-важното. И затова и аз си пиша пиеси. Уважаеми приятели, Андрей Калудов прави на 19 юни скромните 70 години, но той лъже според мене. Той е на 50 плюс 20. Не, това 20, и аз не го вярвам. 60, като те гледам, не дай, моля ти се 70. Да ми го съобщиш на 19-ти. Ще ти го кажа на 19-ти. Аплодисменти за Андрей Калудов. Според... Неговия бъдещ юбилей. Според мен това са слухове и да, то зловредни слухове, пуснати от някои недоброжелатели. Аз ги имам много. Така, бол всички недоброжелатели. Ги имаме, да. Ги така че аз лично не го вярвам, макар че цифрите така показват. Но, значи много е особено кое отнася човек в себе си, тъй като ме покани вчера, аз си помислих за какво по-напред да кажа. Ами да, като работиш Шекспир, Молиер, това е интересно, докосваш се до висока литература и т.н. И си дадах сметка, че следа са оставили в мен постановки, които не са висшата литература в световната драматургия, а са тези постановки, които са свързани с дълбоко и сложно преживяване и с някакво създаване. И ако разрешиш само разбира се, моля ти се. Да. Значи, преди много години, може би преди 40 години. Не съм бил роден тогава. Да, онова. Така, аз поставих онова нещо на Христо Бойчев. Христо Бойчев, това е първата постановка в професионален театър на драматурга Христо Бойчев. Едно момченце на Раковска стиснало една червена папчица, стоеше и аз имах среща с него и той ми разказа как се е срещал с един мастит режисьор, който му казал, че много му е интересна пиесата. Идутам. С друг, че да. Всички така. Аз много добре знаех, че те просто го лъжат. Те просто, да, създават добро впечатление в тебе, да, но няма да се изпълнят ангажимент. И го поканих във Варна, в моето семейство. И имах идеи как да се разшири пиесата, защото тя беше 25-30 страници само. Mm-hmm. И подхвърлях идеи, разбира се, перото беше изключително негово. Той пишеше, дойде се до премиерата, изведнъж един голям успех, публиката реагираше бурно. Страхово. Не само това, ами още на следващата година бях поканен от неизвестни за мен хора да я поставя същата пиеса в Москва. И Христо Бойчев с първата си пиеса прекрачи границите и така се роди драматурга Христо Бойчев в Софийски окръжен театър с участието на актьори като Станислав Пищалов, Васил Банов, Любов Павлова и така нататък, Лазар Ангелов. Ето, това чувство, че си дал едно начало... С Лазар бяхме в един клас. Така ли? Сета, той замина за Франция, да. Да, да. Сега си е пак тук. Но, разбирате ли, сега постановките, пиесите на Христо Бойчев се играят в 30-40 страни в света. Обаче първата, той беше създаден като драматург. Благодарен ли ти за това?
Вероятно, не съм го питала и аз не държа, но нали знаеш, че в деветия кръг на Ада са предателите и неблагодарниците. Така че надявам се той да не принадлежи към тях. Ами, искрено се надявам и аз. Да. Има нещо, което ми се ще да поговорим, но за него след малко. За мен е много важно. Ти не си диктатор. Режисьор, говоря. Ти не си човек, който безкрайно пунктуално казва, тук трябва да направиш това, това, това. Аз такива режисьори не мога да работя. Казвам ти го честно. Нали? Тоест, ти правиш някаква едва ли не хореография на мизансцена, на... Ти даваш много свобода, ти много обичаш артиста. И някак си виждам как той ти се отблагодарява, като ти от него искаш едно, той ти предлага 10 и ти купуваш 3. Тоест, искам да ми кажеш, тая свобода, тя е взаимна. Но това означава невероятно силна, невероятно радикална, ако искаш, провокация към актьора. И тя става взаимна. Съжалявам, че не съм го измислил аз. Това е точно както го каза и аз няма да го повтарям. Да, аз много държа на този начин. Ники, по-голямата част от живота ни протича в репетиции. Ако на тези репетиции ние не изпитваме удоволствие, не се обогатяваме един друг, не сме щастливи, усмихнати, защо да бъда диктатор? Диктатори са безсилните режисьори. Така е. А когато ти имаш силна мисъл, нямаш нужда да диктуваш. Тя мисълта ще ги завладее. Но не съм го измислил аз. Дарио Фо има един трактат, да, за актьорското майсторство на комедия Деларт. И ще перефразирам, но той смята, че онова, което може актьорската природа да роди като инстинкт, не може никоя режисура да го роди. Абсолютно. Здраве. Здравейте. Добре ми се е получило тази година виното. Добре, хубава реколта. По мой вкуса. Я да видим кой идва. О, щом погледа ми е нагоре, идва нещо голямо, високо. Здрасти, Донечка. Заповядай. Заповядвам. Заповядваш какво? Заповядваш. Запознай се с Андрей Калудов, голям български театрален режисьор и актьор и драматург. Сядай на твоето място. То си е вече твое. Андре, Тошето е великолепен български актьор и музикант. Учил е в Чикаго, научил е много неща. И сега, не искам, от сега анонсираме сента, ще направим един много интересен спектакъл, концерт и концерт-спектакъл, който искам да го направя, както аз усещам театъра, много по-тотално, по-глобално, с повече визия. Но то ще бъде повече концерт, отколкото театър. Обмисляме каква е формата и прочие, прочие. Но, понеже си много скъп моя гост, наш, те моля с нещо много специално да го поздравим, Тоши. Ти може би знаеш, може би не, но той прави ни 70 години, за които лъже следващия месец. Слухове, слухове. Слухове, зловредни. Дай с една песен да изчистим слуховете. Чакай да видим една песен. Аз ще използвам вълната, на която съм, защото винаги така, знаеш, че енергийните вълни... Най-добре да ти сипя вино. Просто защото... ще съм ти благодарен даже. Добре. Ако искаш. Просто защото... Искам бе, Тошко, бе, искам бе! В момента много е странно как понякога функционира света за човек, като е на 20 кусор години. И Ники ще каже. И как? И той е бил скоро на 20 куса. Преди няколко години, да. Преди 2-3 годинки. И че изглежда, че неща, които си мислил, че няма да ти се случат, ще ти се случат. Пък на мен сега явно ще ми се случи да вие Саймон Гарфънкъл. Така. На здраве. На здраве.
Здраве, Андрей. Здраве. Здраве. За тебе. Не вярвах, че ще ми случи, защото тия неща, които свиря и пеят техни, са силно два пъти по-големи от мен. Още преди изобщо да съм измислен от този свят, че бих могъл да съществувам някога. Но чуете това, то не е някакво супер специално, но им просто искам да ви пренеса в това настроение, в тая енергия. Ако ми позволите, разбира се. Бездоже, моля ти се. Going to Scarborough Fair, parsley, sage, rosemary and thyme. Remember me to one who lives there. The way once was a true love of mine. Parsley, sage, rosemary and thyme. Without no scene, no need a word. Then she'll be a true love of mine. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary and thyme. Remember me to one who lives there. She once was a true love of mine. Браво, Матюче. Просто нямам дума. Браво.